Спомняте ли си, преди около 2 години имах едно видео за 10 откачени ресторанта. Открих още, които са направо на ново ниво. Вкусната храна е едно от най-големите удоволствия на този свят, поне според мен, и то май си ми личи. Има обаче хора, на които просто не им достига да сложат залък в устата си. Те искат цяло преживяване. И то, колкото се може по-екстремно. Аз съм Слави и днес съм ви събрал 11 тотално откачени заведения, които направо ще ви шокират. Имаме нови промокодове за отстъпка в Ozon.bg. Това са Clash 8 за всички продукти без техника и Clash 8 PC за техника. Може да ги въвеждате и да си осигурите намаление при всяка покупка. Ако обаче от сайта е вече намалена, тя няма да се натрупа, но въпреки това ще бъде зачетена и така ще помогнете на мен и канала ми, за което благодаря. Ако подобно съдържание ви харесва, просто няма как да не ви приканя да се абонирате за канала. Така ще получавате по минимум 2 видеа всяка седмица, напълно безплатно, а ако тряснете една камбанка, тя ще ви известява за тях. В новата ми книга 50 невероятни загадки ви разказвам за някои наистина много интересни тайни. Може да се закупите от линкчето долу в описанието. Хай сега обаче да започваме. Днес ви питам, вие ядете ли месо или по-скоро клоните към вегетарианството? Пишете ми един коментар долу. Ресторант Гробище. За първата позиция отскачаме до далечна Индия, където очевидно отношението им към мъртвите е малко по-странно. Местен предприемач разполагал с земя, под която обаче е имало старо гробище. Но това не го спряло да отвори ресторант. Тъй като бил с ограничени средства, той не си направил труда да премести гробовете, ами просто разположил масите около тях. Според собственика да обядвате или пък вечеряте сред мъртвите носило късмет. То затова и заведението му се казва Късметлии. Освен надгробни плочи, там има и саркофази, но спокойно. Оградени са от метални решетки и всяка сутрин им се поднасят свежи цветя, за да разведрят малко обстановката, пък и за почит. В България сме си доста суеверни, особено що се отнася до гробище от 16 век, например, но там очевидно нещата са по-различни. Нютай Мори. Я познайте от коя държава произлиза следващия тип ресторанти. То всъщност името сигурно ви е подсказало, но сега се пригответе, защото ще ви стане пределно ясно. Заведенията от типа Нютай Мори стават все по-популярни в целия свят, защото храната се сервира върху телата на голи жени. Вероятно сте познали, че коренът на този тип хранене се проследява от Япония, а Нютай Мори се превежда като блюдо от женско тяло. Спокойно, в Европа вече има и мъже, върху които се сервира, защото знаете, тук ще умрънкат света за дискриминация. Ако цялото това нещо ви се е сторило така леко странно, то нека ви разкажа откъде идва. Това е стара традиция, в която се прави отливка на тяло от тесто и се пълни с вкусотии във формата на органи. Домакинът разрязва изкуствено тяло с скалпел, а гостите започват да ровят вътре и да похапват това, което изкарат. Край. Просто обявявам японците за тотално луди. Точка. Детегледачките. Макар да не се иска да се махнем от Япония, ще се наложи да останем за още една точка в страната на изгряващото слънце, защото там нашумява една друга странна концепция. Сервитьорките са облечени в гротескно натруфени костюми на детегледачки и прислужници и са там да обслужват детинските нужди на клиентите си. Доколкото чето, храната там е просто отвратителна. Например, варени спагети с кетчуп отгоре. Но мъжете отиват там заради по-друго изживяване. А то е да те галят по главата като бебенце, да те хранят, да ти избърсват устата, да си играят с тебе на "Не се сърди, човече" или там японския еквивалент, и ако си плащаш добре, да ти изчистят ушите с клечка. Вече има такива ресторанти в Щатите и Европа,
и явно подобно нещо си има поддръжници. Я ми кажете честно долу в коментарите. Вие харесвате ли японската култура и бихте ли посетили подобен тип заведение? Клуб Hellfire. Знаете, че наскоро започна серията Паранормално в канала и просто няма как да пропусна соченият за най-обитаван ресторант в света. Отиваме естествено в Англия, където в сграда от 19 век, станала обект на престъпление от миналото, се помещава готически клуб. На пръв поглед не изглежда особено приветливо, но пък четох, че храната там била направо страхотна. Пък и нещата от менюто носят имена като целуни вампира и канибалски холокост. Как да не си ги поръчаш? Разбира се, най-странното в този ресторант е паранормалното изживяване или по-скоро нагласата към него. Клиенти редовно споделят, че чували стъпки и странни скърцания от горните етажи, където уж нямало никой. Нали, уж. Трябва да признаем, че е доста хитър начин на собственика да привлече ентусиасти. Леденият ресторант. Предполагам и вие като мен, когато отидете на ресторант, искате да ви е топличко, уютно и приятно като цяло. Има обаче хора, които си казват не. Искам да ми е студено, гадно и да не си чувствам краката през по-голямата част от времето. Всъщност това си е напълно възможно в един ресторант в Норвегия. Представям ви Кеми, леденият ресторант. Разположен в дворец, направен от лед, гостите могат да се насладят на вкусна храна при минус 1-2 градуса. Поне едно е хубаво. Няма да се налага да чакате много, за да изтина ястието ви. Всяка пролет ресторантът се топи и се прави наново с различен дизайн, когато температурите паднат достатъчно през зимата. Ако случайно похапнете повече и ви стане едно такова приятно, може да отседнете в двете ледени стаи и да подремнете. Не съм зиморничев, но хора, признайте, че това си е странно. Пък и цените хищ не са лекички. Те започват от 150 лева за 3-степенно меню на човек. Хем студено, хем скъпо. Ама да, трябва да си признаем, че ще е интересно преживяване. Бихте ли го пробвали? Затворът. Едва ли много от вас са се хранили в затворнически стол и не ви го пожелавам, но ако искате да усетите атмосферата, може да посетите следващия ресторант. Отиваме отново в Япония, където се помещава Алкатрас ER, като ER стои за спешно отделение. Всяка маса е разположена в отделна килия, а сервитьорките всъщност са парамедици, които ви обслужват. Значи на японците не им достига само интериора да е пандисчийски. Те са добавили една цяла тема на затворническо болнично крило. Когато пристигнете, ви слагат белезници и ви водят до килията, където е разположена масата. И, естествено, ви заключват. След това идва сестра с welcome drink, който излива от система и прилича на кръв, естествено. Храната е затворническа, но, сготвена в модерен и различен стил, за да е все пак вкусна. Главната атракция на ресторанта е, че по едно време всичко става тъмно с аварийни светлини, пускат се сирени и се имитира бягство от затвора на най-големите престъпници. Те обикалят и плашат гостите, които са седнали спокойно. Какво да ви кажа повече? Японци. Така, на тази нотка, скъпи приятели, стигаме до средата на класацията, където ви напомням да праснете по един палец нагоре в подкрепа, защото подозирам, че сте забравили. Хайде обаче да продължаваме, че следват някои от най-интересните попълнения. Рибеното кафене. Предполагам ги знаете тези модерни аквариуми, пълни с малки рибки, които ти ядат мъртвата кожа от краката. Има ги в почти всеки спа център и на всеки ъгъл в Слънчев бряг. Но сега се пригответе за следващото ниво. Представям ви рибеното кафене, чийто под е целият аквариум, в който може да си топнете краката, а там плуват значително по-големи риби.
Сградата всъщност е триетажна, като последните два са пълни с вода, стигаща до глезена. Сега, не си мислете, че трябва да хванете рибите сами, да ги изкормите, да си ги изготвите пред вас и да ги похапнете. Макар че това е много яка концепция. Но не, друго е. Това си е кафене, в което може да се насладите и на някои деликатеси. Тъй като е доста посещавано, ще трябва да си направите предварителна резервация. Собственикът го е направил, когато е бил едва на 23 години. Ето това е предприемачески дух. Грил инфаркт. Следващия ресторант е едно специално място, където всячески ще се опитат да ви докарат инфаркт. Чрез храна. Заведението буквално се казва Heart Attack Grill и сервират само храна с високо съдържание на холестерол и мазнини, при това в огромни количества. Бургерите се пържат дълбоко, заливат се с обработен кашкавал, мазньочи от всякъде. Общо взето всичко, което лекарите биха ви забранили да ядете. Дори имената им са от типа двоен или троен байпас бургер. Темата на ресторанта е като в болница, като сервитьорите уж ти преслушват сърцето преди да донесат храната. Поръчките там се наричат рецепти, а тези, които не могат да си довършат мазния бургер, биват наказвани. Ресторантът се намира в Лас Вегас и да ви кажа честно, то е единственото попълнение в днешната класация, което бих посетил с 200. Я ми кажете, ама честно, бургер или пица предпочитате? Нека войната започне сега долу в коментарите. Кучешки ресторант. Добре, че не става въпрос за Виетнам, защото се досещате какво щяха да сервират там, нали? Тук за щастие говорим за Китай, където наскоро отвори ресторант за кучета и техните стопани. Може да седнете на масата с домашния си любимец, като той ще получи и прибори. Менюто им е специално селектирано според породата, възрастта и големината на кучетата. И както се сещате, има ястия с месо, както и вегански такива. Когато храната дойде, може да си го оставите то да си яде ученията редом с вас или да го храните в устата чрез приборите. Веригата планира да отвори още заведения из целия свят, където домашните ни любимци ще могат да се радват на специално приготвена за тях храна. Най-големият ресторант в света. Като човек израснал в ресторантьорска среда, трябва да ви кажа, че това изобщо не е лесен за ръководене бизнес. Дори ресторант с 100 места и 10 човека персонал си е цяло предизвикателство. За тайландците обаче, това е нищо. Представям ви най-големият ресторант в света според книгата за рекорди Гинес. Това е The Royal Dragon в Банкок и е с капацитет от 5000 седящи места. Това са 5000 души. Сега сигурно се питате как се обслужват всички тези хора. Ами отговорът ще ви очуди. Там работят 600 сервитьора, 300 готвача и 100 човека, които почистват масите. За да смогнат с работата, сервитьорите са с кънки, които им осигуряват по-бързо придвижване. Кухнята също е доста разнообразна. Там се предлагат 1000 различни ястия. Абсолютна лудница. Работи от 2002 година насам, като един или два пъти са му отнемали титулата за най-голям ресторант, но пък всичките му конкуренти от тази категория в света са вече фалирали. Храна за окото. Как да привлечеш клиенти в ресторанта ти, когато храната ти не струва, пък и си далеч от популярните райони? Взимаш моделки за сервитьорки, обличаш ги само по бельо и ги караш да се държат разкрепостено. Няма как да объркаш. Точно това е концепцията на The Fresh Feast, които отвориха няколко ресторанта в Китай и Тайван. Там храната е предимно за очите, поне за мъжкото съсловие, и само седмица след отварянето, всяка вечер е пълно до дупка. Какво няма, бе, братче? Пете, може да отидем, бе?
Да, както се сещате, там ходят предимно пичове. Естествено, предизвиква някои противоречия в обществото, особено в държавите, в които се намира, но продължава да работи успешно. Все пак мисля, че е супер интересна идея и има доста потенциал в България. Някой от вас иска ли да реализираме идеята? Жив съм. Ако видеото ви е харесало, оставете по един палец нагоре в подкрепа. И ако искате да ми ударите едно рамо в това, което правя, споделете го с приятели в социалните мрежи. Така реално, с един-два клика ми помагате супер много, за което съм ви благодарен. Абонирайте за канала супер лесно от ето това кръгче с моя снимка и не оставите камбанката самотна, защото тя ще ви известява, когато кача нещо ново. Имате още свободно време, което искате да прекарате, научавайки нови и готини неща ли? Окей, натиснете на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!